Здравейте, приятели! Днес в този клип ще ви покажа как импрегнирам аз дървесината. Това е една рамка за огледало, преди лак, преди всичко, което преди изобщо да отиде в новия си дом. Използвам препарат Protim E406, който се разрежда с вода, концентрат 1:9 съотношение. Маже се обилно дървесината, много обилно. След това аз лично използвам стреч фолио за увиване. Плътно увивам, за да мога да гарантирам липсата на кислород. Това всичко се прави предварително, преди лак, преди крайно покритие. След това задължително ще шлайфаме отново, но това след като се увие се оставя за 24 часа, за да гарантираме липсата на вредители. Това е от мен. Чао!